Биохакинг или за триковете как с малко да постигнеш повече е книга определена като библия в областта на хакването на собствените ни тела с цел постигане на дадени стремежи. Тук ще имате възможност да опознаете истински собственото си тяло и да се потопите в материята, а след това да се впуснете и в истинско приключение по пътя към своята лична оптимизация. На страниците ще научите какво представлява биохакинга, как да се храните, движите, почивате, балансирате или фокусирате. А също ще разберете как да се справяте с Проблеми като напрегната нервна система, липса на настроение, ниско енергийно ниво и ефективност, лош сън, хранителни непоносимости, презасищане на сетивата и още много състояния. Биохакинг или за триковете как с малко да постигнеш повече е доказало се ръководство, изпълнено с множество изпитани във времето методи, чрез които ще можете да въздействате положително на самите себе си, за да изградите своя най-добра версия.